Съдът постанови доживотен затвор без право на замяна за атентаторите от летище Сарафово. Двамата са подсъдими задочно и издирват се от Интерпол. При положителен случай на COVID-19 в детска градина или училище няма да има масово тестване на деца. Кой ще се карантинира и кой ще се тества? Раздадоха 72-те телевизионни награди Еми пред празна зала. Церемонията беше необичайна, а победителите изненадващи. Здравейте, вие сте с новините в 18. След 8 години съдът произнесе присъди за двамата подсъдими за атентата на летище Сарафово. Доживотен затвор без право на замяна за Мелиат Фарах и Хасан Ел Хач Хасан. В смъртоносната атака загинаха 7 души. Един българин, шофьор на автобус, петима израелски туристи и самият атентатор Мохамед Ел Хюсейни. 40 души бяха ранени. Съдът присъди Фарах и Хасан да платят и рекордни обезщетения. Интерпол все още ги издирва с червена бюлетина. Две доживотни присъди без замяна, още две по 10 години за използването на фалшиви шофьорски книжки и общо над 100 милиона лева обезщетения за близките на загиналите и пострадалите от съди българския съд спрямо Мелиат Фарах и Хасан Елхач Хасан. Двамата са обявени за издирване вече 7 години и са задочно подсъдими, а адвокатите им не са решили дали ще обжалват. Не очаквах все пак съда въз основа на доказателствата, които са по делото, да наложи най-тежката присъда, която е предвидена по нашия наказателен кодекс. Това е което мога да кажа. Да. Ами, вижте, просто това е изненада за мен, така че аз не мога да реша сега и веднага дали ще обжалвам или не. На 18 юли групата израелски туристи е посрещната на бургаското летище от екскурзоводката Данка Иванова. Тя се оказва и на метри от взрива. Според адвоката и 8 години по-късно пострадалите при атентата още са в шок и не искат да си спомнят за случилото се. Тя въобще не иска да се връща към този момент, защото, както се разбра и от изказванията на другите свидетели по видеоконферентна връзка, те се още страдат. Включително имаше някои от свидетелите пред цялото време на разпита плакаха. Адвоката Димитров определи присъдата като декларативна поради факта, че Хасан и Фарах са в неизвестност и така дори да влезе в сила, тя най-вероятно няма да бъде изпълнена и двамата нито ще лежат в затвора, нито ще платят обезщетение. Съдът присъди Данка Иванова да получи 100 000 лева. Тя не работи вече като екскурзовод. Пробвала е на следващата година, но просто казва, самото минаване покрай мястото на атентата в летището в Бургас и причинява големи страдания. От прокуратурата определиха присъдата като очаквана и справедлива, отговаряща изцяло на събраните доказателства за участието на Мелиат Фарах и Хасан Елхач Хасан в подготовката и извършването на терористичен акт. Според прокурор Штъркелова не е предрешено, че двамата ще останат безнаказани. Лицата продължават да бъдат издирвани по канала на Интерпол с червена бюлетина. Продължава спрямо тях също така активни издирвателни мероприятия да тъкат, така че дали ще бъде изтърпяна присъдата или не, е резултат от издирването на лицата. Ако присъдата влезе в сила, тогава България ще продължи да ги издирва, но вече като осъдени и с цел излежаване на наказание. След произнасяне на присъдите, наш екип потърси близките на българската жертва, шофьорът на автобуса Мустафа Кьосеф. Йорданка Бакалска е в якорудското село Юруково. Здравей, Йорданка. 8 години близките чакат присъдата. Как посрещнаха решението? Здравейте от село Юруково. Наистина днешната присъда е най-коментираната тема от жителите тук на селото. Хората казват, че няма наказание, което да бъде достатъчно силно, така че атентаторите от летище Сарафово да изкупят вината, която имат. Години след атентата местните продължават да определят голямата загуба и трагедия с смъртта на шофьора Мустафа Кьосеф като трагедия не само за неговото семейство, но и за цялото село.
Мъжът е бил известен тук в селото, познат е като изключително добър и работлив човек. Към днешна дата неговата дъщеря е ученичка в София, а съпругата му продължава да живее тук в село Юруково, като работи в местното училище. Близки на Мустафа определиха решението на съда днес като справедливо. Вижте. Най-тежкото, което се пада на този свет, за тези люди. Как тези семейства са пострадали тук, израелци, това момченце, нашето тук, младо момченце, усти тук, жена усти, момиче, майка, баща тук. Това е жалка картина. Те са наказани, но каква е файдата вече от това всичко, след което стана и просто... Не виждам вече за близките най-много загубата. Тя не може да се върне. 8 години по-късно, две доживотни присъди споменат за ужаса и загубата. Благодарим на Йорданка Бакалска. Отвъд емоциите, разследването на атентата на летище Сарафово събра доказателства, които съда прие. Осъдените Мелиат Фарах и Хасан Ел Хадж Хасан, както и самовзривилият атентатор, са имали връзка с шиитската групировка Хизбула. Засечени са данни, че по линия на групировката е осъществена логистиката. Чрез нейната мрежа са доставени материали за взривената самоделна бомба, включително и специфично амониево съединение, което Хизбула е използвала и при други терористични актове. За предаването на БНТ Светът и ние, анализаторът Матио Левит коментира активностите на организацията у нас. Цялото интервю ще може да гледате в сряда в Светът и ние. Ето сега обаче отказ от думите му. България заема интересно място на картата. Хизбула извършва дейност по целия свят. Най-ярък пример, разбира се, е атентатът на летището в Бургас. Но това не е единствен случай. Преди няколко години българският парламент публикува доклад с опасения, че Хизбула участва в международно организирана престъпност, трафик на наркотици и други дейности в България. Разбира се, България е критичен кръстопът. Има интересна информация за моделите на придвижване на атентатора от Бургас и други техни действия. Някои от тях не са свързани с Хизбула. Някои са свързани с Иран. Пример за това е иранското наблюдение на синагогата в София. Има редици дейности, свързани с България. И към другите теми от деня. 44 са новите заразени с коронавирус през последното денонощие, но са направени само 1249 тестът. Ходът на заразата остава непроменен за последните дни, но пък с тревога следим случаите на COVID-19 в училищата. За съжаление, картината, която и вие виждате на екрана зад мен, потвърждава опасенията ни. Заразата настъпва в образователната система. Два класа във Варна са под карантина заради учител с COVID-19, ученик от математическа гимназия в Пазарджик е с положителна проба за COVID-19. Класът му е под карантина за 14 дни. Заради учителка с коронавирус под карантина са и 21 деца от Смолянска детска градина. В края на миналата седмица от изказване на служител на РЗИ стана ясно, че директори на училище ще бъдат глобявани като физически лица, ако има деца без маски в коридорите. Това предизвика недоволство и напрежение сред директорите. Майя Димитрова проследи този сюжет. Директор на столично училище приканва ученик да спази правилата за носене на маска. Директор на друго столично училище прави същото. Децата са си деца. В момента, както виждате, напомняме им, но все пак те забравят, губят ги. Общо заето сме се превърнали в падари. Ако инспектор на РЗИ забележи ученик без маска в коридора, ще има персонална глоба за директора. Това бе обявено в петък. Разбрах от медиите. От един репортаж по БНТ ние нямаме писмо, не сме уведомени. Официално и към момента нямаме писмо на РЗИ, с което да бъдем информирани, че предстоят такива санкции. Аз самата не съм видяла нито размера на глобата, нито въпросната санкция по какъв начин се налага. Напрежение сред директорите има. Още в края на миналата седмица от Съюза на работодателите в системата на народната просвета поискаха спешна среща с представители на МОН и РЗИ. 100% от директорите в национален мащаб не са съгласни това да се случва.
директора като физическо лице трудно ще издържи на глоби от 2000 лева, защото заплатата му не е толкова. Според министъра на образованието, функцията на учителите не е да бъдат падари. Представете се едно училище от 500 и 1000 души, когато всички деца излязат в междучасието. Разбира се, че е невъзможно това да се осигури като контрол нито от директора, нито от учителите. Според доктор Ирина Гайтаневска от регионалната здравна инспекция, налагането на глоби на директорите е възможност, която съществува. Не знам защо веднага започваме да говорим за негатива и за финансовата глоба. Със сигурност, ако някъде има установени груби нарушения, това е в нашите права. Отправихме запитване към РЗИ, къде конкретно е регламентирано, че директорите следва да бъдат глобявани и в какви случаи ще се прилага глобата, тъй като в Закона за здравето описаната ситуация е твърде обща. Не получихме отговор. Докато всичко се изясни, на директорите им остава да се надяват, че децата ще се отнасят към носенето на маски, като това момиченце. Тя е много стрикна и дори в клас носи, защото седи на първия чин и се притеснява да не зарази госпожата. Среща между директори, министерство и РЗИ се очаква да има в сряда. Няма да има масово тестване на деца при положителен случай на COVID-19 в детска градина или училище. Това обясни в денят започва експерт от Столичната здравна инспекция. При какви условия деца и учители ще бъдат тествани за коронавирус безплатно, вижте в следващия репортаж. Целият персонал на столичното 107 училище беше тестван за коронавирус за сметка на учебното заведение. За учениците имало инструкции от здравната инспекция. Ако ученик прояви симптоми, незабавно трябва да се свържи със своя личен лекар. Личният лекар преценява и решава как точно да действа. Семейните лекари обясняват, че на практика са свързани ръце, защото могат само да прегледат децата. Не сме без тестове. Какво да прецена? Да прецена да убеда родителя да даде една трицифрена сума за тестуване. От столичната здравна инспекция поясниха. РЗИ не може да отговаря за абсолютно всичко. Задължителни тестове не се правят. Поне на този етап нямаме такива инструкции. В Бургас класът, който е под карантина заради положителна за COVID-осмокласничка, ще бъде тестван безплатно утре. Тестовете ще бъдат с направление по здравна каса, с направление от РЗИ и Бургас. Изследваните лица ще бъдат 27 ученика с плюс един преподавател. Здравните инспекции преценяват кои учители и ученици да се тестват в зависимост от това колко дълго са били в контакт с заразения. Изследването е за сметка на държавния бюджет, обясниха от Здравното министерство. В случай, че детето е под карантина и се появят симптоми, трябва да се свържете с личния му лекар и РЗИ за проследяване и вземане на проба. И в тези случаи изследването е безплатно. Как в Европа се опитват да се справят с ситуацията? Залагат на различни стратегии от задължителни маски в клас през стриктен график, който да не позволява деца от различни класове да се срещат, до карантина за цели учебни заведения. Повечето държави в Европа опитаха да спазят препоръката на СЗО и учебната година да започне присъствено. Някои страни обаче още през първата седмица се наложи преминаване към онлайн обучение. Обобщение от Дженан Дорал. Само седмица след началото на учебната година очакванията за случаи на COVID-19 в гръцките училища се оправдаха. Заразени има от Серес през Атина до Крит. 32 учебни заведения останаха затворени. Заради учители с положителен PCR тест под карантина са цели училища. В област Пела до Солун учебната година няма да започне поне до 25 септември. Недоволство сред родители и ученици има заради задължителното носене на маски и в час и през междучасията. От днес в Гърция започнаха протести на гимназисти и на места младежите са окупирали класните стаи и не допускат преподавателите. С три възможни сценария – зелен, жълт и червен – започна учебната година в Румъния. С най-лекия зелен всички училища в страната посрещнаха възпитаниците си. Този път на 7 септември, седмица по-рано. Жълтия сценарий влиза в сила, ако има между един и трима заразени в даден район за срок от 2 седмици. И предполага частично онлайн обучение за децата от прогимназиален етап. Въведена е система, при която половината клас учи присъствено, а другите дистанционно. Вече няколко училища обявиха, че влиза в сила червения сценарий, при който децата ще учат от вкъщи. А в Букурещ няма нито едно училище, в което всички деца да са се върнали в клас. Децата задължително носят маски в час, което среща неодобрението на част от родителите. Други са недоволни от липсата на занимания. Трябва да измислим как да запълним времето на децата си след часовете. Ще ми се налага да го водя с мен в офиса.
В Белгия също въведоха 4 нива на риск за училищата. На повечето места откриха учебната година с жълт или нисък риск от зараза. Учителите и учениците над 12 години задължително носят маски. Затворени са столовите и басейните, отменени са повечето извънкласни дейности и занималните. 5 милиона и 600 хиляди италиански ученици се върнаха в клас за първи път от 6 месеца. Някои класни стаи бяха снабдени с нови, единични чинове. Когато бяхме ученици, беше много важно с кого седиш на един чин. Така се създават приятелства. Всички ученици над 6 години задължително трябва да са с маска, но в час могат да ги свалят. Родителите трябва да следят температурата на децата си. И към политическите сюжети от България. За втори път президентът Румен Радев се оказа без началник на кабинета си. С указ държавният глава освободи политолога Калоян Методиев само година, след като зае този пост. Той беше назначен на мястото на станалия евродепутат Иво Христов. За освобождаването на Методиев днес се разбра от негов пост в социалните мрежи. В него се казва, цитирам, напускам президентската институция поради разминаване в оценките, методите и целите на политиката, не в конюнктурен смисъл. Методиев благодари само на част от екипа, с който е работил. Минути по-късно от пресекретарията на президентството разпространиха съобщение, в което се казва, че президентът Румен Радев е подписал указ, с който освобождава по свое решение Калоян Методиев от длъжността началник на кабинета. В медийното пространство се появиха различни версии за оттеглянето на политолога. От Посвета и у нас се опитахме да се свържем с Методиев за коментар, но той не отговори на телефона си. Преди да започне работа в кабинета на президента, Калоян Методиев е изявен представител на десните формации. Политическата му кариера започва в младежкото СДС, минава през ОДС. През 2005-та политологът напуска СДС след скандал с тогавашния лидер на партията, президента Петър Стоянов. Методиев е и сред основателите на дясно-консервативната партия Общество за нова България. През 2013-та се оттегля от активна политическа дейност. Кметове на малки и населени места излязоха на протест в Калофер. Недоволни са от неизпълнени ангажименти на управляващите за финансова независимост на кметствата от общините и връщане на прага за пряк избор на кметов от 350 на 100 души по постоянен адрес. Това бе втори протест на Националното сдружение на кметове на кметства. Местните управници дадоха 15-дневен срок, за да се намери решение на техните искания. Борбата е такава, че ни няма как да дадем повече назад. Не може повече да се работи по този начин. За да имам метли, примерно, за почистване на терена, правя докладна в общината, минава месец да ми утвърдят, след това месец да ми закупят. Срамно е, обидно е, унизително е. Местните управници посочиха, че ще настояват и да се върне прага за избор на кметове на 100 души, тъй като сега над 270 000 души са лишени от правото си да избират собствения си кмет. Ние никога не влагаме политика в нашата работа. Всички колеги тук сме от различни политически партии избрани. Ние сме пряко избрани от хората. Искаме да си свършим работа. Хората си имат нужди за пътища, за водопроводи. Ако няма решение на исканията, кметовете заявиха, че ще затворят пътя край връх Шипка заедно с граждани. Малко по-късно премиерът Борисов обясни, че предстои обсъждане на законови промени. Жителите на населени места до 100 души да могат да избират кметовете си. Ще се промени механизмът за финансиране на малките общини. Премиерът коментира актуални теми при проверка на строителството на магистрала Хемус край Плевен. През ноември ще бъде пуснат участък от магистрала Хемус от Търговище до Варна. Проверявайки строителството на автомагистрала Хемус, Борисов заяви, че пътя, който минава през насечен терен, е уникално съоръжение. Как се реже планината, за да мине магистрала. И някой след това каже, един километър, ама его един километър, два моста и къде е изрезана цялата планина. В 52-километровия участък от пътен възел Боаза до пътя Плевен-Ловеч се строят 20 моста над река Вит. Вече са отляти пилотите, виждаме основите, че са готови фундаментите. Ще започне до хуми, поставянето вече и на панелите за горното строение. Изграждат се още десетки инженерни пътища, виадукти и кръстовища тип тромпет. Магистралата остава приоритет за кабинета и трябва да бъде завършена през 2024 година. Пари са осигурени, процесът е необратим. В Discovery-те предавания, където са за строежите, се заслужава да го видят този строеж. Редко да. С Хемус, Северна България се очаква да увеличи брутния си вътрешен продукт с 10%.
Да, видим горе за Стрим много, на Ботевград, Мездра, така че севера и северо-запада много бързо, за две години, някъде три ще настигнат. Аз съм им казал, като вида Хемус, се пенсионирам от тук. Борисов заяви още, че няма лошо протестиращите да прожектират филмчета и демонстрациите трябва да са без провокации. Това е което няма да се предава. Ние трябва да оставим за следващите поколения. На кой да се предадеш? Ние искаме, ама няма на кой. По думите му, всички участници в протестите трябва да представят програмите си. Ако са по-добри от нашите, народа ще ги избере. Така, да. Месец има избор. В четвъртък финансови министър Кирил Ананиев ще се срещне с кметовете, които протестират. Трябва да се промени закона и за финансирането, защото има по-големи кметове, които да отпускат на малките населени места парите. Ние ги преведеме, те не им ги дава. Селищата с до 100 души също да могат да избират свои кметове, предстои да се обсъжда. Министрите на външните работи от Европейския съюз не можаха да постигнат единодушие за налагането на санкции срещу режима на Александър Лукашенко в Беларус. Кипър блокира приемането на решение заради отказа на Брюксел да наложи санкции срещу Турция във връзка с сондажите за нефт и газ в Средиземно море. Въпросът за санкциите срещу Беларус ще бъде обсъждан от лидерите на Европейския съюз на срещата на върха по-късно тази седмица. Външните министри разговаряха днес с опозиционната лидерка Светлана Тихановская, която е в Брюксел. Тя се срещна и с председателя на Европейския парламент Давид Сасоли и участва в дискусия с евродепутатите от Комисията по външни въпроси. Бих искала да повторя. Това, което става в Беларус, са наши вътрешни работи. Ние бихме искали сами да се справим с ситуацията. Искаме да се справим без намесата на Русия. Имаме достатъчно инструменти за това. Още веднъж призовавам Русия да уважава нашия суверенитет. Без техните пари и тяхната намеса, проблемът ще бъде решен много по-бързо. Време за спортната част в емисията. Илян Енев вече тук. Здравей. Благодаря. Чухте с колегите да обсъждате мача ЦСКА Лудогорец и говорихте за качествен двубой, цитирам те. Точно така, много правилно си чула, но извън чисто спортно-техническата част, взаимни обвинения и тежки нападки на ръководно ниво белязаха дербито на шестия кръг в Първа лига между ЦСКА и Лудогорец. Равенството 2 на 2 на стадион Българска армия позволи на Берое да оглави временното класиране в елита. Има разочарование в нашия отбор, че не успя да постигне победата, но най-вероятно има разочарование и в противника, тъй като и те имаха двоите ситуации. Така, справедлив резултат за мен. Искам да говоря никога за съдиството, но не само днес и в предни мачове, винаги на това, което се случва, не го разбирам. Съдиството е под всяка критика. Направо да връчат купата на Разград и да приключват от цирк. Дежурното оправдание, когато се играе с Лудогорец, винаги е съдята. Аз мисля, че днес съдията позволи да се изиграе един зрелищен матч. ЦСКА има много слаби играчи, това са всички медии го казват, много слаби играчи. Измачкахме 50 милионния бюджет годишния на Разград. Аз не знам Стойчо Стоилов да е работил като счетоводител в Лудогорец, за да знае за какви пари става въпрос. Така че този човек обикновено избягвам да го коментирам. За мен е без значение какво говори той. Категорично смачкване, като при положение, че ние искахме да отложим матча, те отказаха. Когато един отбор има желание и претенции да играе в Европа, трябва да свикне да играе на цикъл сряда-събота. И сега има допинг контрол, си поръчали. Нека всичко да дойдат. Пет гола трябваше ги биеме днес, като смешено. Както в европейските матчове, почти след всеки матч има допинг контрол, някакъв проблем ли виждате или това, че Лудогорец е поискал? Или че Стойчо Стоилов е казал? Е, как се сега да стане шампион, като е мачкан по всекъв начин от футболен съюз, от всичко? 8, 9, 10 години, в които Лудогорец играе в елитния футбол, постоянно сме били обект на проверки и никога не е имало проблеми с нас, за разлика от други клубове. ЦСКА поиска отлагане на мача срещу Локомотив Пловдив от Първа лига заради участието на червените в Лига Европа. Чернобелите обаче отхвърлиха молбата на съперника. Срещата от седмия кръг остава в неделя от 21 часа на стадиона в парк Лаута. Какво каза специално за БНТ, собственика на смърфовете Христо Крушарски, чуйте. Ако почваме да отлагаме всички мачове, значи да справя първенството. Каквато е програмата, такава. Друг ще се появи, друг ден, трети, четвърти, пети. Ние като играхме за по три мача на неделя, какво беше там? Значи, моето мнение е, караме си влака и си върви напред. Каквато е програмата, такава. Дано всичко върви по ред. Ако и следващите мачове ги отложиме, примерно и дойде още на Лудогорец мач, на ЦСКА мач и почнем да ги отлагаме, къде ще стигнем? По-добре да играят, да свършат
европейски турнири и тогава да почнем нашето първенство. Още спортни новини очаквайте в емисията ни малко преди 21 часа. Поли. Благодаря ти, Иляна. Преди да се разделим обаче с зрителите, още една минута отделихме в емисията за една необичайна церемония. 72-те телевизионни награди Еми бяха връчени в празна зала. COVID-пандемията накара отличените да получат статуетките си по пантофи. Началото на церемонията изглеждаше като всяка друга. Водещият Джимми Кимъл успя да внуши, че залата в Лос-Анджелис е пълна. Но преди да успял да заблуди някого, камерите показаха самия него сред публиката. Hey, was that me? Това аз ли бях? Чакайте, ако аз се появявам там, значи никой не е в залата. Това означава, че съм съвсем сам. А кадрите са от предходната година. И така, без червен килим и феерия от туалети премина 72-та церемония за наградите Еми. Номинираните се включваха от дивана в дома си или от малки сбирки с приятели и колеги. Джимми Кимъл също не беше съвсем самотен, защото компания му правеха и други, макар и малко наброй знаменитости, сред които самата Дженнифър Анистън. Големите победители тази година са пазителите Шитс Крик и Наследници, които са съответно най-добър мини, комедиен и драматичен сериал. Юджин Леви и Катрин О'Хара бяха отличени за най-добри комедийни актьори. Колегите им Зендая и Джереми Стронг получават статуетки за най-добри драматични актьори. Така се разделяме. Останете с БНТ. Започва предаването още от деня с Надя Обретенова. Приятна вечер!